Фона ги наред? Да. Пускай овче колкото може по-надолу. Не може повече. Може. Чакай. Смесваме ли всичките? Смесвай всичко, смесвай. Чудесна идея за всички господа, които искат да направят продължение на своята приятелка. Ето, интересен и различен начин на фотосесия. Подарена от вашите родители по случай годишнина. Само да не се прибиеш, влизайте. Аз вече прибих. Много хубаво стана. Бобче, знаеш една годишна, не може да е без подарък. Реших да те изненадам. Защо? Заповядай, подаръчето от мен. Ще са бомбони. Добре. Ела сега да влезе вътре. Дърпай. Може да прочетеш на глас. Един от основните философски въпроси е какъв е смисълът на живота. Смисълът на живота се стои в това да намериш онзи, който те обича, когато ти обичаш. А какво е любовта? Любовта е вечният стремеж на две души. Любовта е изкуство да превръща всяка дума в чувство. Любовта е това чувство, при което чуждото щастие е определящо за твоето собствено. Любовта е решението на всички проблеми, защото всичко в този свят е направено с любов. Този свят е изпълнен с много изпитания, на които ще бъдем подложени, които заедно ще преодоляваме, но също така и свят е изпълнен с много щастие, обич, бури от емоции. В този свят ми се живее, в този свят искам да живеем неразделни, хванати ръка за ръка, прегърнати, обичащи се, гледайки с неотихващ пламък в очите. Ти си целият ми свят, слънцето, което зарява дните ми. Най-красивото и най-хубавото нещо, което може да ми се случи, ти си много повече от всичко, което бих искала да бъде жената до мен. А относно себе си, принципно бих включил няколко добри думи за мен, но това писмо е за теб. Знам, да съм перфектен, може да е имало случаи, в които съм те ядосал с моят инат, или че на моменти може да съм леко мързалив. Дала съм и обещания само за да спреш да мрънкаш, без да ги изпълнявам. Но това обещание, което съм го дал пред теб и пред себе си, съм започнала да го изпълнявам и резултатите са видни. Ще стават и все по-видни, защото няма да спирам, а напротив ще продължавам, защото ти си причината да бъдем един по-добър човек. Ти си моят стимул да успявам в живота. Безкрайно време съм в теб и не мога да си представя живота без теб. Ти си моят спътник в живота, радостта и тъгата, но има само един въпрос, на който аз отговор не мога да дам, защото този въпрос е към теб. А с отговарянето му ще започне един нов етап от нашия живот в един чудесен свят, който с нетърпение чакам да опознаем. На въпросът ви е върши. Ще съм върши, ще съм. Да. С нищо не се разполага, да си проблем. Коя се скупила? Тази скупа е просто, ама дай на тази. Ей, нателил си ме размера, браво, как? Такъв имаш. Браво! Как натели на размера? Не съм избрал по размер, избрах по модел. Ама ми стана! Значи то се бил това пръста. Нека се виж малко.
След да кажем честито. Как се скри. Не можем да снимам. А няма да се снимаш. Да. Я ни покажи вече новото нещо. Не знам как. Айде, така ще видим. Сега разбраш, що те карах се със зеления панталон накрая. Така, дайте едно бърчиво. Браво. Много сладки. Показвай го, показвай. Сори. Добре. Не искаш ли още снимки? Искам вече да пусна малко. Аз също такова. Навеждане, така. Има ли го още клипчето? Правилно? Естествено ще правиш. Ще го трепа.